Exclusive online partner of the WSOP Europe. През първото по време така създадахме много положения пред тяхната врата. За пореден път пропуснахме 90% от положенията, които създадахме, но вкарахме и накрая се случи тая глупост с дуспата, при която те изравниха, и това вече според мен е малко така пречупи психиката на някои от футболистите. Нещо върху което аз така отдавна имах опасение, че може да случи, тъй като много голяма част от нашите опитни играчи ги няма вече и нещата изглеждат по различен начин. И това много повлия на тях явно. А това е нещо, което човек в живота трябва да има сърце, за да успява. Значи най-важното нещо е да гориш в нещо, което правиш. Независимо. Понякога такива мачове се взимат повече с характер, с сърце, отколкото с качество футболно. И явно някой от тях не притежава достатъчно сърце, според мен. Това е което мога да кажа, според мен, за матча конкретно. Нали? Иначе Чачък играха, както очаквахме ние, с 10 човека в тяхната половина. През първото по време два пъти минаха центъра, един път стана дуспата. Това е. От тук нататък ще някаква мерки трябва да се предприемат, макар и на топло така, какво мислите на предполага? Вие знаете, че предпочитам да преспа, да премисля и тогава да говорим каквото има да говорим. Сега в такъв момент, труден момент, тежък момент, една цяла година труд на всички хора в клуба и финансови средства отделени от собственика на клуба за тая година, отида на вятър. Така че момента е тежък, неприятен е момента. Всички мачове, които ги играем от началото на първенството, така се развиват по най-лошия възможен начин за нас. Явно така е трябвало да стане. За дуспата имате ли коментар? За тяхната ли? За тях. Аз първо мисля, че имаше дуспа за нас на Балдовалиев. А тяхната дуспа, поне според мен, има дърпане на Иво Иванов, от това, което видях от центъра. Обаче тя топката пък е на 20 метра от него. Тя въобще не отиваше там топката. Така е преценил съдята, така е отсъдил. А тук в този момент, че го кажа, че много пъти говорих с нашите играчи и въобще ние трябва да се научим, че в наказателното поле трябва да се играе чисто. Мъжки, здраво, но чисто. Не може, това са недопустими грешки. Една такава грешка решава матча. Мнението е за треньора Лукука? Не, не искам нищо да коментирам в мета. Вие ме питахте още в началото на първенството, след контролните срещи. Много рано да се каже каквото и да било. Много тежък и много неприятен момент. Само това мога да кажа в момента. Искам и да благодаря за подкрепата, която беше много искрена и истинска от страна на нашите фенове, които не спряха през целия матч да подкрепят отбора. И така, дължен съм да им се извиня, естествено, от името на целия отбор заради това, което им поднесахме днеска. Разбира ли се Локомотив София в криза според вас? Ми в неделя ще разберем. Играем с Ботев Пловдив. Ако не спечелим с Ботев Пловдив, значи сме в криза. А иначе това отпадане от такъв отбор като Бора Чачък е срамно. Няма какво да си говорим. Всякакви други думи ще бъдат глупост. Това е. За първенството? За първенството как се мисли? Сега точно в този момент, пак ви казвам, в неделя имаме матч с Ботев Пловдив. Трябва да го спечелим. Това е. Сега в момента ще има, безспорно ще е паднал тонуса на играчите. Това е нормално. Трябва по най-бързия начин да се възстановим така от това, което се случи тая вечер, и да излезем срещу Ботев. Exclusive online partner of the WSOP Europe.